Петък вечерта следва рубриката "Героите на Радо". Къде си бил? Къде ще ходиш? Вы были? Вы были на екскурсии? На екскурсию. Не, учил съм в училище, обаче събитията бяха такива, че престанах да уча. Предлог О има такъв предлог на предложен падеж, но когато изразяваме насоченост, В и на. И ми е необходимо просто граматиката. Да чета в оригинал и да гледам телевизия. И след 12 клас евентуално да учи история на изкуството. Глагол иди. Как първа група глаголи? Всеки семестър стават все повече и повече. И определено идват младежи, ето вижте, не нагласено, тези младежи не за първи път идват. Ето това е всъщност контингента. Или горните класове на гимназии, или студенти. Покрай промените след 89-та година, нали, забраниха вече да се учи руски. Она ездила сам. Она ездила. Она все-таки ездила в България. Хорошо. Не сме учили, казано. Не може да бъде да не сте учили. И наистина се оказва, че точно попаднали в тази ножица, където... Защо трябваше това да се прави? Малко така. С задна дата. Езикът, за какво виновен е език? За какво виновен Достоевски? Я вас любил, безмолвна, безнадежна, ту робостью, ту ревностью томил. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой, быть другим. Браво. Браво. Ето това е предимството на класика, че веднъж научена човека я носи със себе си през цял живот.